Здравейте, аз съм Дивна, но този септември ще бъда смелата и. Кани ви на щуро приключение високо в Хималаите, така че грабайте пуловерите и елате да покажем пътя към дома на загубеният йети. От 27 септември само в кината. Обещах на Еверест да го прибера. Още не е от дома. Иди, луда ли си? Този септември е време за вълшебно приключение. Той е вълшебен! Невъзможно е! Изумително е! Загубеният йети. 27 септември в кината на 2D и 3D.